Подписка срещу високите лихви на банките и увеличението на таксите за обслужване на кредитите стартира днес в Бургас. За по-малко от час близо 100 бургазли, недоволни от българската банкова система, подкрепиха инициативата. Подписка е открита и в градовете Русе, Варна и София. От асоциацията настояват държавата да упражни контрол върху банките, лихвите за потребителите да бъдат намалени до 5%. Необходима е промяна в законодателството, която да ограничи банките едностранно да вдигат размера на вноските и лихвите по вече подписани и действащи договори за кредит, както и да се отпуснат нисколихвени кредити на държавни служители, сред които и полицаи. Подписката ще продължи до края на месеца. Банките трябва да бъдат социално-обществено отговорни. Поне 2-3 банки трябва да се обърнат към българския народ и гражданите и да облегчат условията по кредитиране и да намерят съответния ресурс. Това е достатъчно. Всички други, които не искат и продължат да мачкат и да съсипват българския народ, просто ще бъде оттеглено доверието от тях.